Здравейте! Това, което виждате, всъщност е перпетуум мобиле. Дълго мечтаната машина, която се движи от само себе си. Ето я. Тя е пред вас. Махалата, които виждате, се движат единствено от земното претегляне. Нито слънчева енергия, нито електроенергия, нито атомна енергия, нито вятърна, нито нафта, нито бензин не са необходими. Единствената сила, която движи тези махала, е гравитацията. Този принцип на движение може да се окаже основен в бъдещето машиностроение, в новите електроцентрали и прочие. Нека да се пожелаем успех!